Добър ден! Искам да ви поздравя с празника на нашето училище, което навършва 130 години. Има държави в света, които са на подобна възраст, а ние имаме честта да сме възпитаници на училище, което съществува повече от един век. Макар и в малък град, в средата на България, която също е малка държава, нашето училище продължава да поддържа репутацията си и да дава добро обучение на новото поколение. Позволете ми да се представя. Името ми е Лилия Николова и аз съм бивша възпитаничка на Севлиевската гимназия. По-настоящем съм професор по приложна физика. Сега искам да се обърна към настоящите ученици. Искаме се да реализирате колко е ценно това, което получавате от нашето училище. Не говоря само за това, че вашите учители са ви научили да четете и пишете, но също и са ви дали основата да се развиете по-нататък. По тази причина вие учите различни предмети, за да намерите за себе си кое ви харесва и кое не, което от своя страна ще ви даде възможността да осъществите вашия потенциал. Казано по друг начин, как можеш да знаеш дали харесваш черния шоколад, например този на Линд, в сравнение с млечния шоколад, например този на Нестле, или този с ядки, бомбоните Фигаро. Затова учите различни предмети. Те ще ви покажат коя е силната ви страна и как да я развиете, т.е. как да се осъществите и потенциала си. Веднъж намерили това, в което сте най-добри, не се страхувайте да вървите натам и да се борите да постигнете повече, защото съм убедена, че всеки има мечти и скрити желания. Теорията, която виждате в училище, може да ви помогне да осъществите мечтите си. Пример. Като дете четях за шапка-невидимка и се мечтаех един ден да имам една от тях, за да се скриеш с тази шапка и да направиш номер на баба или дядо. Или пък да я сложиш и да отидеш в класа преди твоето контролно и да видиш кои са проблемите. Леле, как това щеш да помогне, особено по литература. По-късно видях, че Хари Потър има не шапка, ами невидимо на метал. Мен ако питаш, принципът е един и същи. И при все се остана с реализирането, ами то хубаво, ама се остава само в приказките и е само мечта. И така до около преди 10 на години. Един ден, както се ровех в научното списание Science за информация върху проекта, по който работех, попаднах на статия озаглавена Three-Dimensional Invisibility Clock at Visible Wavelengths, което ще рече триразмерно, невидимо на метало, за видимата светлина. А реакцията общо взето ми беше: какво? Сънувам ли? На металото на Хари Потър става реалност? Моята детска мечта може да бъде осъществена? Чакай да проверя. И отидох и прочетох статията. И да, наистина. Хората са работили. Някой е имал същата мечта като моята. И е работил. Постигнал е да направи парче от те наречените metamaterials. Друга тема е това. Но въпросът е, че предмет скрит за този метаматериал. Никой не го вижда. Светлината де-факто заобикаля. Макар че то не е вярно. И създава проекция на това, което е зад човека, без да имаш нужда от огледала. Е вярно, човека, който го е направил, се е насочил към физиката и към науката на материалите и се занимавал с оптика, но при все някой е имал същата мечта като моята и някой е повярвал, че може да осъществи мечтата си.
След като еуфорията мина, дойде реализацията обаче, че ако моите ученици се докопат до такова на метало, както аз на времето имах желание, аз определено ще имам голям проблем как да си направя и къде да си направя задачите за изпитите и контролните. Също се сещам как в часа по биология Тотка Костадинова ни обясняваше за ДНК молекулите. Дезоксирибонуклеинова киселина. Още го помня. Значи тези молекули били много големи, много дълги, били създадени от блокове и блоковете наредени по специфичен начин, никой не може да ги пипа. Какво се съдържа в тези блокове? Генотипа на всеки човек. Цвят на кожата, цвят на очите, цвят на косата, дали ще са дълги краката, прави краката, знам ли какво ще. Абсолютно всичко за един човек. Така. Обяснението още е валидно. С една разлика. Можем да минем подредбата. Можем да сменяме части, блокове от тези молекули. Преди 2-3 години по новините даже се появи съобщение, че се е родило дете с носещо генотипа на 2 майки и 1 баща. Какъв е бил проблема? Майката е имала генотип, който е гарантирал, че детето ще се роди с много сериозно заболяване. За да се избегне това нещо, те взимат ДНК-то на майката, премахват частта, която е отговорна за това сериозно заболяване, вземат от здрава жена донор ДНК, който да запълни и да има необходимата последователност, вземат съответно ДНК-то от бащата и детето се ражда. И детето няма проблем. Няма тази заложеност, че то ще е сериозно болно. Значи, това, което на мен са ми преподавали, че е невъзможно, защото тогава теорията, тогава не е имало възможността, не е имало експерименталната възможност да бъде осъществено. Че е невъзможно, сега можем да го направим, защото някой е работил, някой е напреднал познанието и можем да контролираме дори и ДНК-то вече. И ако си мислите, че всичко, което съм учила, е било интересно, за мен специално, се лъжите. Например, и досега изпитвам ужас от бензенови кръгове. Моята учителка Мария Стойнова правеше всичко възможно да ни научи, да ни предаде нейното познание върху органична химия. Обаче след като чух, че сменяш една буква в произношението, но има много голяма разлика. Какво е химичното съединение и съответно имаш много различни свойства. Говоря за тези алкани, алкени, алкини. Моят интерес тотално беше изгубен за химията. Аз не казвам, че Стойнова беше лоша учителка. Тя беше страхотна. Но аз установих, че химията не е за мен и не е моята силна страна. Определено. При все, ако попадна в ситуация, в която отново трябва да се завърна към това нещо, защото между другото случва ми се. Дори като физик, да, случва ми се. Защото аз работих с наноматериали. Аз знаех къде да потърся информацията. Ако я нямах тази предварителна информация, нямаше да мога да се оправя. Що се отнася до езиците, литературата беше тягостна.
Чуждите езици изискваха доста време. Просто аз не съм такъв човек. Аз предпочитам да се оправям с формули, с числа, да търся логиката в нещата. Обаче, реалността си е, че имаме нужда от езиците, както от математиката. Те са средство. В каквото и да било да се занимавате, те са средство. И не си мислете, че има правилен избор за чужд език. Ще ви го кажа защо. Английски. Реалността е, това е езика на науката. На английски публикуват ли се статии, всеки ги чете, няма никакви проблеми. Но ако не се занимаваш с наука, а някакъв вид търговия или просто искаш да разраснеш бизнеса ти, и си в България, която е част от Европейския съюз, немски, френски са много добър избор също. Но понякога, честно казано, се замислям на какво ще бъдат подложени моите внуци. Ще го кажа защо. Всичко идва от Китай в последно време. И да учиш китайски иероглифи, това е ужас. Това е ужас. Не искам и да се помислям. Между другото, имаше много голям шок в мене, когато започнах да уча философия, беше 11 клас. И Галя Вълкова ми беше преподавател по философия. И тя каза, че аз имам добро философско мислене. И аз погледнах и викам, чакай малко, аз съм математик, нали, така, физика, нали, неща, които имат логика. Какво означава? Не. Тя нещо се объркала. При все, това, което притежавам в момента, е PhD по физика. Това какво означава? Философа е доктор. Доктор по философия. Вярно ли? Физик съм. Но се води титлата доктор по философия. Каква е поуката да вземете със себе си днес? Не се предавайте. Борете се да постигнете мечтите си. И най-важното, не спирайте да мечтаете, защото това ще донесе нещо ново, това ще донесе прогреса. Ако нещо не разбирате, обърнете се към вашите учители. Те са там да ви помогнат. И ще бъде удоволствие за тях да подкрепят вашите усилия. Но вие сте движещата сила. Никой не може, освен вас, да каже какво ви харесва и какво не. Какви са желанията ви и мечтите ви. Обаче не е необходимо да се борите сами. Учители, дори ученици със същите интереси като вашите са там и могат да помогнат. Но вие трябва да ги потърсите. Вие сте движещата сила. Теорията, която виждате в училище, наистина понякога скучна, ще да не кажа и досадна. Обаче е базата, за да намерите вашата лична силна страна и да я развиете. Това ще ви помогне не само да станете добри професионалисти, но и да успеете в живота по принцип. Защото лично мнение, представа се нямате колко много похвати от физиката аз използвам дори в ежедневния ми живот. И накрая нещо за вашите учители. Както се забелязали, аз не съм традиционният тип учител. Имам предвид учителите, които бяха по мое време. При все не се притеснявам да използвам нетрадиционни подход, да се обръщам към моите ученици с езика, който те използват, като постепенно ги подтиквам да използват подходящите термини от моето поле на експертиза. Наясно съм, че не е лесно да се обучава новото поколение. При все експериментирайте, защото всеки един успех на ученик се заслужава усилието.
От моята перспектива, училището е още там. Репутацията е още висока. Значи, каквото го правите добре. Весел празник!